Здравейте, аз съм Божидара Пенчева. Намираме се на конна база Хил в полите на Витоша, където днес фондация Можем заедно ще представи своите бъдещи инициативи, свързани с деца с специални потребности и нужди. Гледайте! Страхотен посланик, твоя кръг и твоите истории, начина по който ги предаваш на хората, наистина няма по-добър от теб, вероятно, за тази фондация и тези инициативи и проекти, които предстоят. Искам да те помоля да, като посланик, да призовеш родителите да дойдат тук на 29 май и да им кажеш защо е хубаво да доведат своите деца. Сега, хора, първо тук е разкошно. Една великолепна природа, разкошни кончета с най-хуите очи на света, пълно е с кучета, зайчета, природа и даже много-много да ви е страх да яздите, оставете децата да го правят. Не правете така, че вашите страхове да им попречат, защото тук децата яздят заедно. И тези с по-специфични потребности, и тези с страховете, и тези, които са като вас, могат заедно да общуват, да се радват на природата и в крайна сметка да направим всичко едно много-много голямо добро. Да позволим да помогнем на родителите с специфични потребности, да плащат една по-поносима цена, една напълно възможна цена, за да може терапията да продължи. Ако такова чудо, като това се е случило, детенце, което не е говорило дълги години, да каже първата си дума на гърба на коня и тя да е кон, значи вие може да повярвате. Благодаря ти, Ива, за това интервю. Успех на теб, на фондацията и ще се видим отново тук скоро. И Кот Хелт, все така. Какво ще кажеш на всички родители, които ни гледат, да дойдат тук на 29 май? Всеки, който има желание да заповяда между 12 и 4 часа с децата си, да отпразнуваме така техния предстоящ празник, да погалят кончета, да нахранят с моркови, да се качат на кончета и всъщност да помогнат за една добра кауза, да можем да помагаме на децата и да издържаме кончетата, за да бъдат здрави, да изглеждат добре и да могат те да помагат на децата. Надявам се да се видим отново на 29 май в конна база Ахил в Симеоново, съвсем близо до центъра. Благодаря и успех! И аз благодаря много!